И здравейте хора, днес ще играем Грани. Не знам, Грани с... Добре, това даже не е Грани. Днес ще играем играта с вампир и слендрина. Играл съм няколко минути и ме нерви направо. Почти купих нещо, казвам ви хора. Добре, колко пъти ще го удара? Колко искаш? 50, 60, 70, 30 хиляди? Окей, тук хора майче имаше някакви карта. Да. Добре, вземам карта. Тук отиваме на най-интересната част, където ме изберем. Тук е... лесна работа. Но ме го не пая. Спокойно. Ау, неко тук. Само без паяци, казвам. Че мраза голям килим с паяци направо. Това на нещо бъгва и... Нова стая. Къде се намирам? Да не гледаме. Окей, просто разбирам картата, но просто що е толкова голяма? Това е въпрос, що е толкова голяма? Добре, аз тук се ходя направо, тук ме убиха 100 000 паяци, затова не проверявам тези стаи, без това нямат нищо, но това какво да ги проверявам. Аз си ходя тук. Не, тук ще има паяга, човек. Мале, тази слендрина само се появява в най-лоши момент. След паяци, маяци, цаяци. Хора, не обръщайте внимание, там брат ми си гледа тъпи видеа. Хора, толкова мраза да гледам. Къде си? Мале, къде се намирам аз? Що си толкова далеч? Хора, това беше Дани. Не съм бял аз. Добре. Не, тук майче и вампира се появява. Не обичам вампирите, толкова са ужасни. Thank you, bro. Thank you за ключа. Да, майче, вампира се появяваш. Ще отвориш и някой ден тази стая, човече. Нищо, както винаги. Поне получих ключе. Чакай сега два... не, човек, сега. Разбира се, че ще отида на този път. Ало, нямам ключ. Става ли сто? Не. Сгреших посоката. Мале, да, е много си тъп. Аз сгреших посоката. Какво ми трябва? Не е дор. Аз мога да чета на английски, на нищо. Окей. Нищо.
тук някаква книжка. Да не ме прочита. Ей, липсва книга, къде е? Трябва ми чета нещо. Трябва ми да уча азбуката. Аз я вече научих нищо. Трябва за всеки пас. С кого говоря за повечето? Направо може да се изнервя тук, да щупа някаква стълба, ама айде. Добре, ще го оставим това за после, първо да разгледаме целия горен етаж. Какво това хора? Още 10 000 стълби. Добре, ако се появи паек, ще бегал с 300 злора надолу. Защото не май тази слендрина направо... Няма да има слендрина повече. Give me that key, bro. Give me, bro, аз искам. Тук нещо. Мале, тези видя, където да не ги гледа. Хора, аз нещо ми имам проблем, защото знаеш какво? Аз винаги гледам само... да, тук съм го... Защото аз винаги само гледам страшни видеа, значи иска да кажа игра страшни игри и гледам Хари... О, не е вампира. Мразя вампирите. Мене стига и молят. Просто няма. Идаш. Гено не да не ме намери. Къде се намирам? Тук съм проверявал. Хора, майче, това ще е за видеото. Трябва да погледам още да се науча. Даже хора, аз измисля. Няма сега да спирам видеото, след това да почвам ново, а вие също ще гледате сега. Това беше пак Даниел Куков. Да, пак беше. Той само първи. Какво ще види? Пак започваме с тези стаи, в които нищо няма. Знаете какво вече някой интернет. Как искаш да се лъжа да къщата на никаква идея няма, аз как трябва да го прави. Ти си знаеш, това не е твоя замък, това е на мъжете замъка. Аз тук не съм... те просто сигурно са отворени тези гардероби. Просто те ми казват, Хари, ела скри се тук, ние ще те предпазим. Ако някъде при Гранд пакет са бъгали гардеробите. Никакви ключове, нищо. Супер. Тази стая какво? Още един гардероб, който просто е отворен. Да, аз обичам да оставям гардеробите отворени и в това чек първия ключ, който кой знае къде може да го използваме. Много интересно, какво трябва. Как са... Окей, типа. Окей. Да, добре, разбрах какво означава. Добре, ние ще аз кажа колкото нас е бързо до някъде. Извинявам се, че съм агресирал твоите животни. Ключ, не, трябва да намеря някакъв специален ключ, за да отворим тази врата, която... Окей, да, знаете ли какво искате да направите? Нищо друго, идите мои фанакти, ще си съпруга на Слендрина, но ти си да. О, майко, карамба! Ти някаква тайна врата ли трябва да еш? О, майко, прилепи, какво има в този замък? Значи най-хубавото да отим нагоре, защото мой самет не му високо и просто спасим поне ще щупим крак, обаче няма да ни уби Олем майкото споръжа. Защо има още толкова много етажи? Мисля, че виждам поне 4 етажа. Знаеш какво? Аз не знам какво. Да, защо има съдържа? Окей, имах малка предна, обаче по някакъв начин не успях да се държа. Ако отворя...
Хело? Вие ме гонихте, но изведнъж спряхте. О, благодаря ти, кош за пук, моля са метна. I need some kind of hand... не кош за пук, окей. Чакай картата. Това тук въобще вярно ли е картата? Майче е вярна. Всъщност може всички етажи да са по един и същ начин, просто стаите да са различни. Защо този текст продължава да се сядва там долу? Никаква идея. Пиано. Можем да играем? Не, нищо му правим на пианото. Цяла стая за пианото, смисъл, като цяла къща е от някакви стълби. Да, разбира се, аз не знам даже къде трябва да използвам ключовете, какво трябва да правя, ама никаква проблем. Този парапет тук, както се нарича, дя го знам, е колкото нас. Отново празна стая. Какво правите? Мисъл, искам да коментирам неща, но наистина всичко е празно и тук и тук няма нищо. Една бъчвичка с ожидея за нещо варелчета и да има нещо и да лекичко да те зарадва. Продължаваме с стаите една по една, да един гардероб ще има ли... Разбира се, каква е знае. Тук ще намерим един ключ или... Не, добре. Никаква идея, Слендрина намираме. Тук нямаме живот, между другото. Това е хубаво. Като в миналата игра, където бяхме в училището на Слендрина, която намерихме нейното мече. Ако не сте гледали видеото, може да отидете да го видите. Много интересна игричка. За сега тази не ме е грабнала толкова много. Харесва ми, че има други врагове, нещо, което ви гони по-така интересничко, но тези гардероби никаква идея. Що има толкова много? Най-вероятно, ако сме на хард или на това по-трудното, където е, да се отползва, но в момента няма нищо. И буквално това е най-вероятно 500 легло, което виждаме в тази игра. О, ключ, каква е изненада. 2 ключа, къде мога да използвам? Казаха само, че трябва да намерим ключ, за да излезем от самъка. Да нямаме 2, може да направим с тези двата един голям. Най-вероятно не. Значи този етаж се замина. Имаше някаква стая. Ето тук в началото, където ни гонеха все още това. Да, значи тук няма нищо. По този... вечеря. Има общо 4, 8, 10 стола. Значи те са 2, 4 с нас 5. Какво става? I need some tools to remove these planks. Трябват ни някакви инструменти, за да примахнем тези дъски. Инструменти, чай. Значи това тук наистина е някаква тайна врата. Да, виждам го. Защо някъде нещо да върви? Но това как трябва да го отворя? Да го бутна? Не. Цъкам книги да цъкам, обаче... Да, извинявай, ще цъкна теб. Трябва да намерим една книга най-вероятно, защото тук има едно празно място, така че ще трябва да търсим. Това тук е просто етаж, който не е нужен. Какво е това? Извинете, това... I could probably have used for нещо си чай. Я го кажи. Искам пак да го видя, аз не успях да го прочета. Този шрифт беше много гаден. I need a chest key to open this. Окей, намеряме толкова много ключове. Вземи то с меч поне. Наистина не мислих, че това ще проработи, но взехме меч. Така, какво мога да... О, боже мой, мога да атакуваме. Не мога да повярвам, че ние... Буквално се... Добре, хора, сега трябва да взема меч. Направо да знам кой ще атакува и кой ще бъде. Добре. Сега къде бях? Много. Колко пътешествия? Сега... Ако ти се появиш, ти няма да имаш глава, казал ти, ще имаш само ръце и крака. Даже без краката. Тук е. Добре, хора, просто що толкова познава карта? Мамо! Пак! Тук да си бе! Спри! Този вампир казва ви, хора, ще го навръна някой човек. Казва ви този вампир ме дразни. Не да гледам в него. И ще атакувам.